Добре, ако трябва да видим положителното в това, което видяхме, след като ги накълта малко до салата момичетата от Израел. Може би като влязат във форма, ще видим нещо положително. Ами, не случайно отбелязах, че са четвърти, защото Русия, Италия и Беларус взеха тройката в Касаро и веднага след тях израелките. Подчертавам, че българките не участваха в Италия. Значи, всяко състезание е различно. Сама виждаш, че се допускат грешки. Зависи отборите по какъв начин са се представили на въпросното състезание, дали са допускали много грешки, груби ли са били. Особено вълнение следиш французовиките. Не е тайна, че Адриана Дуновска извежда френския състав. И само преди да ти дам възможност да изкоментираш, ще кажа, че по време на тестовото състезание, на което, за съжаление, французовиките не можаха да получат олимпийска квота, Вера Маринова ми пусна СМС. Ужасно ме е яд за Ади и Ками, че ги поставиха в такава ситуация, защото и двете заслужаваха да се класират на олимпийски игри. Виж какво, виновни няма за това, че сме били в подобна ситуация. Смятам, че самите ние се поставихме в такава ситуация, не някой друг. Но няма лошо. В крайна сметка, никога не е имало съревнование между мен и сестра ми в този ред на мисли. Хората по този начин мислят, защото мислят, че когато ние застанем с различни отбори, на едно и също състезание, смятат, че има доза конкуренция. Напротив, ние твърде много си помагаме. Винаги сме обсъждали работата и сме коментирали съвместната ни работа. Тя ми е ме напътствала, аз също нея. Така че няма нищо лошо.